Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е четвъртък, 26 октомври 2017 година, Димитров ден. Първо, честито на всички именици, всички, които носят името Димитър и производните му, да сте живи и здрави, щастие и успехи ви желая на вас и на близките ви. Честито и на строителите, и на всички, които празнуват на този ден, честито на гражданите на Сливен, ако не се лъжа, Димитров ден е и ден на Сливен. Много, много успехи, спокойствие, вяра и най-вече живи и здрави да сме. Това като начало. Днес, в четвъртък, по традиция дискусионно студио ще се състои от две части. В първата част днес по малко по съвпадение стана, не съм го търсил съзнателно, но днес ще ми гостуват двама народни представители от различни партии, но коалиционни партньори в Обединените патриоти по различни теми. В втората част, след 21 часа, ще говорим с господин Николай Александров, народен представител от Обединените патриоти, по-конкретно от Атака, заместник-председател на парламентарната комисия по бюджет и финанси, член на комисията по регионална политика, благоустройство и самоуправление. Както се досещате, с господин Александров ще говорим за икономика, за финанси, за бюджета, проектобюджета, все още е проект, който съвсем в близките дни ще влезе за разглеждане в Народното събрание. Но за това след 21 часа. А сега гост в студиото е добре познатият ви народен представител. Ще да кажа и мой приятел, ама не е прилично да се приказват такива неща в ефир по време на телевизионно предаване. Християн Митев. Здравейте, господин Митев. Здравейте, господин Иванов. Позволете ми аз да поздравя всички именици с днешния голям християнски празник Димитров ден, както и жителите на Сливен и на Айтос, които този ден са го избрали за празник на града. Господин Митев пък от своя страна каня го главно в качеството му на юрист и на заместник-председател на Комисията по правни въпроси на Народното събрание. С него ще си говорим за промените, които бяха направени в Гражданския процесуален кодекс. Евентуално очаквате си някакви други промени. Ще си говорим за закона за съдебната власт. Актуалната тема, разбира се, постоянните. Аз даже вече не знам, господин Митев, скандали ли да ги определя или по-скоро чисто политически такива боричкане около този законопроект за борба с корупцията. Ще ми се да кажем и понещичко за закона за концесиите, особено за подготвените промени в административно-процесуалния кодекс. Защото там, доколкото знам, вие ще поставите отново един много важен въпрос. Въпрос, който беше тема на НФСБ, на Патриотичния фронт, още в миналото Народно събрание. И това е принципа на мълчаливото съгласие при работата на администрацията с граждани и фирми. Изключително важен принцип, мълчаливото съгласие. Той залегна, доколкото знам, в... Не доколкото знам, ами знам. Залегна наистина в програмата за съвместно управление, програмата на правителството, че ще се върви към въвеждането на този принцип. Материята обаче е особена, сложна, но пък е важна, защото като се заговорихме за корупция, това е един от начините както да се направи администрацията по-ефективна, така и да се ликвидират една немалка част от самите предпоставки за корупция. Нали така? Извинете ме, че толкова дълго обяснявам, но казвам на зрителите темите, по които ще говорим. И така, започваме. Колегите вече го изписаха с промените в Гражданския процесуален кодекс. И тъй като ще говорим за промени в законите за устройството на съдебната власт, ще ви задам следният въпрос в традиционната ни SMS-анкета. Въпросът ни за първата част на предаването. И то е простичък, този въпрос. Според вас, независима ли е съдебната власт в България? Независима ли е съдебната власт в България? Колегите веднага го изписаха на екраните. Браво! Знаете как можете да
участвате в SMS-анкетата, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Кратък номер 1914, текст да или не, като отговор на въпроса, независима ли е съдебната власт в България. С което мой увод приключва и така, започваме с промените в Гражданския процесуален кодекс. Господин Митев, доста спорове имаше, доста различни мнения се чуха, но все пак промените в Гражданския процесуален кодекс в някои много важни части, свързани главно с по-добрата защита на гражданите от възможностите за лоши практики, рекет и така нататък от страна на монополи, чрез частните съдебни изпълнители. Това нещо все пак стана факт. Сега ще ви помоля, като човек, който активно участва в процесите вече от години, да ми кажете все пак кои са най-важните неща, които успя този път най-сетне Народното събрание да приеме. Казвам най-сетне, защото имаше май 3 ли бяха или 4 предишни опита за такива промени. В миналото Народно събрание имаше поне няколко внесени такива законопроекта. При единия опит една много минимална, може би една десета част от промените минаха. Много нищожна, която, както се казва, отдраска повърхността на въпросите. Имаше, както казах, няколко законопроекта, но така и не се стигна до гласуването на съществените, на същинските промени в изпълнителното производство, което именно засяга частта, свързана с отношенията кредитор-длъжник на местата на частни съдебни изпълнители, включително нарушенията, които те извършват в тяхната работа, включително налагането на по-сериозни санкции на частни съдебни изпълнители, но ако искате да започнем все пак в някакъв подред, образно казано, да разясним промените накратко. Хайде да започнем подред. Наистина, най-важните според вас промени, които бяха направени и какво е практическото им значение, защото това е по-важно. Юридическата материя, сега извинете ме, вие сте си юрист, аз малко или много съм изкушен, занимавал съм се с тези проблеми, но юридическите тънкости не са толкова за зрителите, колкото практическия резултат от това, което се променя. Ще се постарая максимално разбираемо за зрителите, без да навлизам наистина в промените, които засягат изцяло колегите юристи. На първо място бих казал, че това, което се постигна с този наказателно, извинявайте. Просто от друга вълна идвам. Нямахме заседание на комисията по правни въпроси, имахме на комисията за борба с контрабандата и заради това. И там има промени в наказателно-процесуалния кодекс. Промените в Гражданския процесуален кодекс, основно това, което засяга хората, направиха едно, бих казал, съществено все пак, макар и може би не е достатъчно и не това, което беше първоначално желано, но възможно намаление на таксите на частните съдебни изпълнители, нещо, което не се е случило през последните години. Всъщност бих казал през последните 12 години от момента, в който е създаден този институт, т.е. не този институт, а е създаден закона за частните съдебни изпълнители, той е в сила. На първо място това бих открил като съществена промяна, която веднага ще се отрази, разбира се, на гражданите. На следващо място това са правилата за призоваване и за уведомяване, както в изпълнителния, така и в исковия процес. Беше предвидено задължително посещение на адреса от страна на призовкаря, популярни термини използвам, т.е. лицето, което се занимава с връчването на съобщения и книжа, връчителя, като той беше задължен с промените в закона да посещава три пъти адресът на ответника, респективно на длъжника в изпълнителното производство, като тези посещения трябва да бъдат разделени от интервал от една седмица между всяко от тях, като едно от посещенията задължително следва да бъде в неприсъствен ден. Каква е целта на това изменение? Целта е да бъдат откривани лицата, срещу които се завежда дело или срещу които се завежда изпълнително производство. Основните критики, които стигнаха дори до Европейската
комисия и България беше заплашена в интерес на истината и от наказателна процедура, бяха в посока за това, че длъжниците, в някои случаи ответниците по делата не са уведомени изобщо, че също тях е започната някаква съдебна или изпълнителна, съдебно-изпълнителна процедура. Има един друг въпрос обаче. Тук поставя го другата страна. Хубаво да е, ама освен тези, които са потърпеши, има и случаи, в които длъжниците съвсем умишлено се крият. И тук става въпрос за недобросъвестни такива длъжници, които създават умишлено такива пречки, използват всякакви процедурни хватки, за да не бъдат открити. Аз съм съгласен с вас, но обратните случаи са повече. За съжаление са повече. И при омбудсмана, и в нашите приемни дни като народни представители, и пак подчертавам, след като и до Европейската комисия стигна този проблем в резултат на множество жалби на граждани, обратният проблем е много, много по-чувствителен и много по-разпространен, за съжаление. Освен това, лицето, което е ищец или кредитор, следва да положи максимална степен усилия да може да го открие това лице и да го призове. Тоест, респективно, чрез съда, респективно чрез органите, не чрез органите, а чрез частния съдебен изпълнител. И това до голяма степен ще действа, как да кажа, и дисциплиниращо по отношение на, и на кредитора, и на ищеца да посочват, те също максимална грижа да положат, да посочат точен и адекватен адрес. Нещо повече, с промените се задължава съда служебно да, чрез справка в база данни население, да посочва постоянния адрес на лицата, настоящия адрес, както той е посочен пред съответните органи на съответната общинска администрация. Нещо повече, съда го задължихме дори да проверява месторабота. И ако не може да му бъде връчена по настоящия постоянен адрес, да може да бъдат връчени съдебните книжа по месторабота на ответника или на длъжника. Тук има другата критика, че това пък ще забави прекалено много производството и ще затрупа още повече съдилища. Хубаво, само че целта на правото и на правораздаването и на правосъдието е да има справедливост. Защото ако искате да имаме бързина, окей, ще имаме бързина, само че не дейте да разчитате тогава, че при всички случаи ще имаме справедливост. Ние в тези промени искахме да върнем махалото в равновесно положение по средата. ТОСА беше залюляло в посока абсолютна защита на кредитора, никаква защита на длъжника. Длъжника едва ли не единственото му право в изпълнителното производство беше да мълчи и да плаща, каквото ще да става, без значение дали е уведомяван, не уведомяван, да плаща такси, които няма никакво значение какъв се размера, че многократно в пъти надхвърлят размера на задължението му. И по случая пример, в който за 100 лева плащаш 500 лева такси, който с промените вече няма да е 100, да е 500, а ще е наполовина намален. Имаше случаи тук в това студио, изнасяне от адвокат Десислава Филипова, и от Веска Волева, но и Майя Манова ги е изнасяла, пък мисля, че и вие. За дълг от порядъка на... Беше над 100 лева, примерно 200-300 лева, накрая всички такси и така нататък се получават, че даже не 500, към 2000 лева трябва да плати длъжника. Това се опитвам да кажа. Точно в посока на намаление и в ограничаване на махалото в това равновесно положение, не да защитаваме прекомерно, не да се връщаме към стария ГПК, който пък толкова така защитаваше дължника, че никой кредитор никакво вземане не можеше да събере. И оттам не дейте да очаквате, нали, развитие нито на стопанска дейност, нито на инвестиции, на каквото и да било. Но да не отиваме и в другата крайност, дължника, нали, пак ви казвам, да е едва ли наказан и да има само правото да плаща и нищо друго да не прави. Аз мисля, че тези предложения за промени са разумни. Нека да видим как ще тръгнат. Нека да видим как ще се прилагат. Ако те не работят, имаме готовност. Нали? Всички в общи линии си го обещахме. Това е в пленарна зала. И омбудсмана го декларира, и останалите колеги от различните политически сили декларирахме готовност след 6 месеца, ако е необходимо, отново да променим Гражданския процесуален кодекс, ако видим, че някои от тези мерки не работи или работи, но дава резултати, които са отрицателни на това, което ние сме целели като последица. Но нека се пак да видим как ще тръгнат тези мерки, защото пък 10 години минаха при приложението на
този закон, с тази философия, с тези правила. Вижда се, че има доста, оказа се и на, от научно практическата конференция, която проведе правна комисия, и от дискусиите по приемането на кодекса, се оказа, че има доста проблеми. Дори ще ви кажа, защото вие анонсирахте в началото на предаването какво следва. Дори говорихме за втори пакет изменения, които нямат нищо общо с изпълнителното производство и които касаят другите части на гражданския процес и които съществуват. И действително има множество промени, но това е една огромна стъпка, революционна. И го казвам като практикуващ юрист и така наблюдавал до тук измененията в гражданския процесуален кодекс. Смея да твърдя, че от приемането подобни мащабни промени не са правени. Сега, въпрос, който не е пряко свързан с тези промени, но съществуваше като практика, и ми е интересно дали тази практика вече е променена. Нали знаете, че бяха дадени права на различни кредитори, главно това наречените монополи, те не кредитори, ами там те си преселят длъжниците, ама да претендират за някакви вземания само на базата на извлечение от техните там финансови сметки. Тоест те, без да доказват, че реално техният там клиент или длъжник, както го твърдят, им дължи тези суми, дали въобще им дължи нещо. Изпращат някаква справка и това се приема за документ. Ма вярно ли, не е ли вярно, как се проверява? Значи в момента как стоят нещата? Нещата стоят последния начин. В производството за заповед за незабавно изпълнение, по извлечение от сметки, може да бъде издадена такава заповед, но само по отношение на три субекта. Държавата, общините и банките. Това, което се опитахме да направим, но не успяхме да убедим колегите си, нито от ГЕРБ, нито от останалите политически сили да на подкрепят, това беше отпадането на банките от този текст. И да останат на практика само държавата, общините. Там все пак се касае за публични вземания, защото на обществения интерес, на публичния интерес има някаква логика това да се извършва по този ускорен път. За съжаление, не получихме подкрепа и разбиране в това отношение. Разбрахме се с омбудсмана Майя Манолова да търсим друго разрешение там по отношение на банките, така че да може в максимална степен да бъдат защитени гражданите, които са кредитополучатели и имат спор с банка. И това също ще бъде в един следващ етап на промени в гражданския процес. Защото, господин Митев, в някои от тези случаи, сега, изключваме грешки, които понякога се случват. Дали заради софтуер, дали заради човешка грешка, дали в някои случаи може да има и някакъв тип измама. Това са отделни случаи. Знаехме за банкови служители, които зад гърба всъщност на самата банка да го правяха, тя в своя полза правяха такива неща, но имаше принципен случай, то масов такъв. Когато банките сами си променят условията по кредита, който са отпуснали, така както на тях им е общо взето ски много, и фактически в крайна сметка започва да претендира за някакви суми, които те не са договорили със своите клиенти, които даже в някакви случаи в договора, който е подписан между кредитополучателя и банката, не фигурира такава възможност да го направят по този начин. Те обаче си го променят, пишат си го, дават тая справка, извлечение от техните там регистри. Християн Митев не дължи 50 000 лева вместо примерно 40. И това е, плащай, християне. Нали? Значи, за това задавам въпроса. Значи ви засягате два проблема. Единият проблем е проблема, свързан с промяна в условията за получаване на кредита, преди договора да бъде изтекал, и това е с промяната на лихвите. Там бяха направени промени, доколкото си спомням, доколкото ми е известно, да. Едните промени бяха в закона за кредитите на недвижими имот на потребители, така наречените ипотечни кредити, другия в закон за потребителския кредит, за ограничаване на подобни и забрана на подобни практики. Другото, за което говорите, то вече, пак казвам, попада в обхват на прословутия член 417 и там, за съжаление, остана открит този въпрос и ще се търси решение, но аз смятам, че с останалите пък промени, които приехме, особено с разширяване на възможността да се оспорват действията на
съдебния изпълнител. Ние на практика дадахме една много по-голяма защита на длъжника, която той нямаше до този момент. Що се отнася до другите упреци, нали, които казах, които ни остана много, в смисъл, може би малко ги засегнахме за забавяне. Аз не смятам, че ще се забави процеса. Смятам по-скоро, че ще се дисциплинират страните, напротив, точно обратното. И ще се постигне основната цел да няма човек, който да е осъден без да е уведомен. Защото това е нещо страшно. Това е нещо, което е извън всички правила за справедливо правораздаване, в противоречие и с международно правни актове, по които Република България е страна, и с Конституцията, и с основни принципи на гражданския процес, ако ще и с основни принципи на правото. А имаше хиляди такива случаи, доколкото... Има хиляди случаи, хиляди човешки съдби. Аз не обичам по принцип да влизам в тази, нали, лична част, лична сфера, която е, но действително е така. Много хора се загубиха и имуществото, и домовете, и целият живот беше съсипан в резултат точно на такива производства и на такива процедури. И голяма част от нали, тези хора присъстваха и при второто четене на промените, обединени в различни неправителствени организации, така че този проблем се надявам повече да ни стои. Важна гаранция тук е, че за разлика от тези, които казват, ами той може въобще да ни посети един път призовкаря съответния адрес, да, но в този случай ще се наложи кредитора или ответника, след като, нали, пък не е успял да окаже контрол по отношение на връчителя на тези книжа и не е настоял достатъчно, ще се наложи да води исков процес пред съда, по всички правила, да, за да се доказва претенцията, че дължи, че това лице дължи. Така че в това отношение смятам, че все пак постигнахме един добър баланс, който беше крайно време да стигнем до него и се радвам, че това Народно събрание наистина доведе до край най-накрая тези опити, които съществуват от няколко парламента преди него. Аз ви пожелавам успехи в следващите промени, които, да, но... които мисля, че също се налагат, макар че там наистина трябва да се пипа балансирано и внимателно. Госпожа Майя Манова каза, че след като парламентът гласува тези промени, които сега коментирахме в Гражданския процесуален кодекс, че вече има предварителна договорка с вас, депутатите от Обединение патриоти, да седнете да работите за следващи промени. Успех ви желая, за да се балансира наистина правата и задълженията. В крайна сметка... Да, следваща стъпка е именно в тази посока и то специално по отношение на банките, защото те останаха извън обхвата. Аз тук подпуснах да кажа доста неща, които успяхме да постигнем. Примерно заплащането на една такса, когато защитавате едно свое благо или един свой правен интерес, а не, примерно, да кажем, имате непозволено увреждане. Няколко човека са по някакъв начин са ви увредили имуществото или, не дай се Боже, са... да кажем, примерно по някакъв начин са ви нападнали и са нанесли телесни повреди. В тези всички тези случаи, вместо да съдите за всеки един по-отделно, да плащате отделна такса... Така не беше до сега? Ами имаше и такива случаи, така. Имаше и такива тълкувания. Да, поправихте го? Това го оправихме и сега ще се плаща една такса. Това е едно, нали, едно от улесненията. Друго от улесненията, които са изцяло за гражданите, е, че ще може да се предявява иск, когато спорите с държавно учреждение и пред неговия клон. Защото до сега какво се случваше? Има много държавни учреждения, които имат клонове в страната. Различни комисии, агенции, но делата се водят само единствено, можеше да се предявите делото единствено в София. Защото там е централата и това костваше огромни разходи на гражданите, на страните. Тоест гражданите трябваше да плащат и адвокатски хонорар, и разноски на адвоката до София, и разноски на вещи лица, съответно, ако, нали, те трябва да пътуват. Накратко свидетели... казвам, това е един начин да откажеш достъп до правосъдие на гражданите. И на като практика... Като се направи сметка, че трябва така от Силистра или от Добрич или от Малко Търно да си няма адвокат, да ходи до София, да всичките тези разходи, казва, по-добре да се плати и да приключа. Така е.
И друга важна промяна, това е по отношение на случаите с спорове, свързани с застраховки. Вече ще може да избирате дали да съдите застрахователя в неговата централа в София, както беше досега, или съответно по местонастъпване на застрахователното събитие. Ясно. Сега това, че ще се наложи застрахователя да плати на представляващия го юрисконсулт или представляващия го адвокат, и ми в края на краищата ще си поеме тези разходи за застрахователя. Ние в случая би следвало да защитаваме в максимална степен правата на гражданите и да ги улесняваме доколкото е възможно с промените в законодателство. Добре, и сега накратко обрисувахме основните промени, както и това, което смятате, че трябва да се промени в бъдеще. Съдебната власт, колеги, темата съдебната власт, закона за съдебната власт, накратичко. Накратичко съдебната власт, устройството на съдебната власт, па независимостта на съдебната власт, па съдебната реформа, па... Аз извинявам се за леко ироничния тон, понеже това се превърна в любима дъвка на едни... неуспели политици. Но там също има редица важни неща, които бяха направени, които трябва да се направят. Първото, това, което беше прието още от миналото Народно събрание и в резултат на тези промени, Висшия съдебен съвет, сега изборите за членове на Висшия съдебен съвет преминаха по нови правила. Първо, пряк избор на съответните квоти, там прокурорска и съдийска. Пряк избор от всички членове на съответната колегия, а не чрез представители, които представители много по-лесно се притискат и манипулират. Тоест всеки един от прокурорите и всеки един там от съдиите съответно имаше право да гласува и да си каже кой предпочита, нали, кой кандидат предпочита да влезе от тяхната квота във Висшия съдебен съвет. Това е едното. Второто, което беше много важно като промяна, припомня го на зрителите, избора на парламентарната квота. Този път тя беше с две трети, избора беше с две трети мнозинство от Народното събрание. Тоест, за избор на членове на Висшия съдебен съвет не можеше да се наложи управляващите да наложат своите кандидатури и да пренебрегнат предложенията на опозицията, въобще на всички останали. Няма как да стане. Конфигурацията в Народното събрание обикновено е такава, че управляващите не събират две трети мнозинство. В конкретния случай също не събират. Това бяха две от важните промени. Имаме нов Висш съдебен съвет. Ако искате да не се връщаме на този избор, или ако искате да коментираме все пак, защото отново същите тези, нали, са големи спецове по съдебната реформа, па нямат и един час практика в съдебна зала, някой от тях, което ли им попречи да бъдат министри на правосъдието. Пак критикуваха. Нещо не е било наред с избора. Прекия избор не е бил наред. Нещо някакси са там били манипулирани хората, явно не им хареса резултат. След това не е било и в парламента правилно. Те нещо са били договорили. Аз знам, че за някой от тях беше най-добре една фондация, един Бойкикев и един олигарх с розови буски да посочат поименно всеки член на Висшия съдебен съвет, но няма да стане тяхното. Просто няма да се получи. Проблема е, че тези лица и организации, за които говорихте, на практика, айде образно казано, детската им мечта е да овладеят съдебната система и тези опити са не от сега, не от тази година, не от това Народно събрание. Те са коренят така доста по-назад в годините. Разбира се, те ще намират всякакви формални и неформални поводи да критикуват една или друга процедура. Аз смятам, че и не само аз смятам, то даже не е важно дали аз какво смятам, а и делегацията на Европейската комисия, която е по механизма за сътрудничество и оценка, дойде и в прав текст ни беше заявено, че да, това са правилните промени, които че те са приветстват и от тук нататък следва да се прилагат. И това беше заявено много ясно и категорично. Тоест, нямаше никакви забележки по отношение на процедурата по избор, нито
на магистратската, нито по отношение на парламентарната квота. Разбира се, ще видим окончателните изводи в доклад на Европейската комисия, който ще излезе януари месец, но така или иначе, от срещата, която проведахме с госпожа Михо и нейния екип, пак казвам, стана ясно, че тези промени и този начин, тази процедура се намират за нормални и за законосъобразно проведени. Аз не смятам, че това, което беше, нали, изтъкнато, че не е имало основния аргумент, беше, че не е имало дискусия в комисия по правни въпроси. Бяха зададени въпроси на кандидатите. Не знам какво, всеки има някакви субективни впечатления по отношение на дискусия, не знам какво се очаква. Може би някакви скандали, като в предишния състав на Висшия съдебен съвет, нали, някой да избухва, нали, да има някакви емоции. Не, нямаше емоции, не е необходимо и да има на едно такова изслушване. Изслушването премина нормално и смятам, че и избора премина нормално. Вие правилно посочихте основните промени, които действително са сериозна, представляват сериозна промяна в начина, по който се конституира Висшия съдебен съвет като основен административен орган на съдебната власт. Мен ми се иска обаче да кажа нещо свързано сега с тези организации, с техния натиск, който са успели да упражнят на Венецианската комисия, която излиза с едно становище по отношение на последните промени, които направихме юли месец в закона на съдебната власт. И по-специално едно правило, което успяхме да защитим и което влезе в сила и което сега се цели да бъде отменено, а именно, когато един магистрат извърши престъпление, което не е във връзка със службата му, т.е. не е в съдебната зала, докато първо раздава, а което е, например, пътно-транспортно происшествие след употреба на алкохол, давам пример, само след това този магистрат, съобразно препоръката на Венецианската комисия, която е била припозната от колеги народни представители, внесена като предложение и беше гласувана и на второто четене в комисията по правни въпроси. Та в тези случаи Висшият съдебен съвет ще преценява дали да отстрани този магистрат от длъжност. Извинявайте, но нито като юрист, нито като гражданин, нито като народен представител, в никое качество аз не мога да се съглася с това. Ясно сме записали, че магистратът трябва да е човек с високи професионални и нравствени качества, а с тази промяна, какво казваме на обществото? Ами няма никакъв проблем, уважаеми съграждане, някой магистрат, който е извършил ПТП, след като е употребил алкохол или упойващи вещества, да след това да влезе в съдебната зала и да реши вашето дело. Е как да очакваме тогава, при такива промени, да очакваме някакво повишаване на доверието в съдебната система. Няма как да се случи. И няма и да се случи. И за съжаление, пак казвам, благодарение на тези организации, на техните сигнали, плачове и не знам как да ги охарактеризирам, благодарение на тях имаме това становище на Венецианската комисия. Аз Венецианската комисия я разбирам, защото те не могат да се представят, че е възможно да се случи подобно нещо. Само че, за съжаление, в България се случват подобни неща. По медиите станаха известни случаи за едни варненски магистрати, да ни посочвам, нали, конкретни. Но не са само те. Не са само те. В случая бяха прокурорки, ако не сложи, бяха в работно време и изпили общо взето по 6-700 грама концентрат. Не искам да са. И още колко вино и бира, така. Не искам да се връщам на това, но... Вие сте млад, аз обаче си спомням случай с един бургаски магистрат, който направих опита зловещо да го прикрият тогава, който наистина поредица от катастрофи извърши, като при една от тях имаше тежко ранен човек, даже не спомням дали почина. А няма да му споменавам името, но там беше пак подобен казус. Това беше в миналото. Пиян, катастрофа, с пострадали. Първи път магистрат разминава се. Втори път, третия път, накрая го изгърмяха и тогава пак имаше големи драми и предуари, защото той горкия е бил с имунитет. Какъв имунитет, бе? Искам да подчертая нещо също, което е важно. В момента, съгласно сегашната редакция на справедбата, предвижда, че в този случай автоматично този магистрат се отстранява от длъжност. А с промяната се казва така. Автоматично се отстранява само ако е във връзка
Тоест, ако е извършил е повдигнато обвинение за извършено престъпление във връзка с службата му, във връзка с дейността, която упражнява. Тоест, ако е извършил престъпление в съдебна зала, чакайте се, един въпрос. По време на съдебния процес, само тогава го отстраняваме автоматично. Във всички останали случаи, при повдигнато обвинение, няма автоматично отстраняване от длъжност, има произнасяне на Висшия съдебен съвет, което аз смятам, че в тези случаи не е добре да даваме лош сигнал. Чакайте се, един въпрос е, ако е извършил убийство, какво правим? Това е добър въпрос. Ми ще преценява. И представете си теоретично, макар че не го вярвам, теоретично Висшия съдебен съвет може да прецени, че ние, макар че в случаите на убийство се налага мярката за неотклонение задържане под стража, но теоретично сте прав. Теоретично сте прав. Добре. Това е много, много дълга тема за опитите да се реформира съдебната власт, уж под предлог, че се реформира съдебната власт, всъщност да се създаде такава система, в която определени наши, т.е. техни олигарси и групички, лобита вътре в съдебната власт, да се разпореждат със съдебната власт. Там е по същата логика и дивотията да няма въобще парламентарна квота в Висшия съдебен съвет. Сега... Аз мога да ви дам веднага, нали, обикновено колегата Димитров ревизор доказва в тези случаи, ми следващата стъпка е да направим тези длъжности, да ги направим унаследяеми. Да. Нали, това е следващата стъпка. Аз съм против премахването на парламентарната квота. Да, може би ограничаване на парламентарната квота. Да, още по-завишени изисквания, но не смятам, че следва да бъде премахната. Ако въобще се премахва да парламентарната баланс, квота, защото може... парламентарната квота не е случайно, да. Това се казва на Народно събрание, колкото и да има нисък винаги рейтинг, защо е нисък, това е една друга много голяма тема. Но това не е случайно са народни представители, защото са избирани от народа. Вие сте посредници и изразители точно на интереса на тези, които са ви избрали. Така вие, избирателите на Обединените патриоти и на ФСБ, нали, като част от коалицията, колегата ви, който малко ще влезе също, Николай Александров, да кажем госпожа Корнелия Нинова, избирателите на БСП, да не ги изреждам, ясно. Различни. Така. Вие фактически сте тек и по този начин вкарвате в висшият орган, ръководен на съдебната власт, който обаче не определя как ще се решават делата, но все пак кадровия орган на съдебната власт, вкарвате и странична струя, защото съдебната власт не е сама за себе си. То това е абсурд. И не би следвало да е сама, тя не съществува сама за себе си. Ако съдебната власт се самоизбира сама за себе си, както се самоизбират примерно в гилдиите, те си избират свое ръководство, то тогава действията на това ръководство, актовете на това ръководство ще вежат само в гилдията. Казано простичко. Прокурорите ще разследват само прокурори и съди, съдите ще съдят само прокурори и съди. Да, и следователи, извинявам се. Да. Да. Това е. Няма да имат власт върху вас, върху мен и върху нашите зрители. Що за безобразие е това? Съдемата власт е, не е нещо, което е извадено извън се, обществото, извън обсега на цялата власт принадлежи на произтича от народа и принадлежи на народа. Точка, край. Ако се прави такава промяна, да няма парламентарна квота, трябва да се мисли за квота, която ще бъде избирана при преки избори. Абсолютно. Това обаче... Така е, да. Абсолютно. Но това не е най-доброто решение. Не знам дали е най-доброто, но е много рисковано от силна политизация. Това е... И не само силна политизация, а и с оглед това, че не сме се справили с явлението купуване на гласове, не би го препоръчал в никакъв случай. Да, може би, но казвам, че принципно, ако се правят такива промени, няма как магистратите избират сами себе си. Това са едно, извинявайте, ама кметовете да се съберат сега на всички общини, да кажат, тук нататък ние ще се избираме помежду си само. Вижте, те сега избират сами себе си, но нали, на преки избори. Освен това, не е целият Висш съдебен съвет. Точно така, това е имам предвид. Съвет, да, така да, че съвсем по различен начин са нещата. Няма пречка, разбира се, в този формат и механизъм, който сега е намерен в Конституцията и в Закона на съдебната власт, да го има този пряк избор, разбира се, но не смятам, че би следвало да премахваме през цяло парламентарната квота, каквито гласове се чуват от време на време. Да, и като стана дума за парламентарна квота, голямата,
Каква е всъщност голямата драма и голямата битка законопроектите за, казвам го накратичко, за борба с корупцията? Създаването на този нов обеден антикорупционен орган. Доколкото успях да прегледам двата законопроекта, единият, който е на правителството и който в основни линии подкрепите и вие, макар че имате някои забележки, и другия, който е на БСП. Сега, къде са различията? Само в това, кой да избира, в един случай избира, ако е Народното събрание, или пак назначава, втория случай, председател на тая комисия, назначава, ако е както предлагат БСП и както много му се ще на високо, уважаеми ни президент Румен Радев, той да го бъде назначавал. Това е едната разлика. Другата е тъй наречените разследващи функции. Там ли са двете драми и какво се крие за тях всъщност, според вас? Започвам първо с първото основно разминаване. Това, кой да назначава ръководителя на този орган. Значи за мен, аз го казах и на правна комисия, е логично, след като сме република с парламентарно управление, Народното събрание да е това, който избира органа. Аз ще стигна даже още по-далеч. Не само председателя, както е предложено в проект на Министерски съвет, за мен целият орган трябва да се избира от Народното събрание. Тук имаше основна критика. Ама как този орган ще проверява тогава народните представители, след като ние го избираме? Бих задал по същия начин към уважаемите колеги от БСП. В техния законопроект се предлагаше, забележете, като точка първа сред лицата, заемащи висши публични длъжности, които са обект на разследване според тяхната концепция от органа, на първо място е президента и вице-президента. Ами извинявайте, как президента и вице-президента ще назначават председателя и след това този председател на този орган, ръководейки този орган, вярно пръв между равни, но ръководейки се пак органа, след това ще проверява президента и вице-президента. Аз имам един въпрос. Това е по случая въпрос. Имам един въпрос. Членовете на Сметната палата, как се избират? Членовете на Сметната палата се избират от Народното събрание. Сериозно? Да. Че как тогава тая Сметна палата проверява депутати, установява несъответствие, някои глоби плащат? Вижте, то по същата логика можем да стигнем, нали, до Висшия съдебен съвет. Нали, те избират част от Висшия съдебен съвет, а пък след това тези членове пък повишават, понижават магистрати, пред които след това се явяват пък също тези народни представители. Ще стигнем, разбира се, до абсурди. И съдят народни представители. Да, да. И съдят народни представители. Ще стигнем, разбира се, до абсурди. Не следва да се стига до там. Логично е, според мен, това да става от парламента. Пак казвам, република с парламентарно управление сме. Ако някога станем президентска република, тогава вече ще говорим за назначаване от президента. Сега, къде според вас обаче основната битка в това? Защото сега, извинете, в момента вие основната битка ще ви я кажа ГЕРБ, каква е. Обединени патриоти сте управляващи. Съвраме може да не сте. Къде е основната битка? Основната битка, ако говорим примерно за законопроекта на БСП, основната битка на колегите от БСП е да се направят пиар. Както сега ще се направят пиар с... Да, пиар с алтернативния бюджет и както, нали, се опитват да се правят пиар с доста от техните законодателни предложения. Да, понякога имат удачни, макар и рядко, но имат и удачни предложения, като днешното, свързано с закон за лечебните заведения, което беше подкрепено. Но в случая с закона за борба с корупцията, извинявайте, но аз не мога да се съглася, а хайде дори да оставим на страна назначаването от президента на председателя на този антикорупционен орган, но в никакъв случай не мога да се съглася с тезата с следващите функции. Нека да помислим логично, нека и зрителите да помислят. Защо ние смятаме, че този антикорупционен орган, който ще има разследващи функции, съобразно правилата, установени в наказателно-процесуалния кодекс, защото ние други правила няма как да установим, ще работи по-добре от сега работещите разследващи органи. Ще дойдат някакви ангели ли? Господин президента ще назначим. Ще избере какви? Най-добрия човек, ще назначи... Ама и най-добрите хора да назначим, ако правилата, по които работят, не са добри, който и да назначим, той няма да се справи. И за мен, и аз това го казах и на комисия по правни въпроси, за мен тази теза на колегите не издържа, защото добре ще им дадем разследващи функции. Те дават примера като изключение от правилото с митническите органи, които извършват митническо разследване вътре с митническите престъпления като особен вид. Първо, не е добре да правим второ изключение, ама айде ще му дадем на този орган тези разследващи функции.
Но аз се страхувам, че първо, по този начин този орган може да извършва каквито си иска политически репресии. Второ, пак казвам, тези разследващи функции няма да доведат, дори да приемем, че са много добро намерени хората, няма да доведат до резултат, след като сега имаме проблеми, ние следва да променим процесуалните закони, които и правим стъпка по стъпка, а не да създаваме орган след орган, който да разследва. Ако си спомнят, имаш така идея да създаваме специална прокуратура за борба с корупцията. И какво? Тя ще се, и как ще се прибори тя по-добре, като тя ще работи по същите правила за борба с корупцията, които работи сега. Трябва да има специален заместник главен прокурор, който отговаря за това, и специален орган, който отговаря за това. Цялата битка всъщност беше, че някои хора смятаха, че ако това нещо се направи, те ще успеят да се назначат техни хора там и те ще могат по този начин да репресират останалите и да така. Споменах ли Бой Кикев? Не съм го споменал, няма да го споменавам. Те си въобразяваха това. Опита показва обаче, че въпреки голямата драма, помните ли за какво се разсърди господин Иванов, бе? Че накара и този политически наивник. Аз, на мен иначе за някои неща ми е симпатичен, господин Радан Кънев. Да се тросне, да се разцепи партията, да се нападне най-близките съпартийци, в крайна сметка да получи един нож в гърба от същия той Христо Иванов на изборите. Сега, дали беше точно нож и дали беше в гърба или по-долу от него, не коментирам. Но драмата, за какво се разви драмата на господин правосъдния министър, който, пак повтарям, реален стаж съдебна зала няма нито един час. През цялото време работил в разни НПО-та и бил на издръжка на грантове. Та, разсърди се, защото той смяташе, че трябва да има един човек повече, избран от магистратската квота в прокурорската колегия и един по-малко, или обратното беше, съдебната колегия и един по-малко в прокурорската колегия. Точно. Резултати, дори да беше минало това негово предложение, което... Така, резултатите от всички гласуване от нататък показаха едно нещо. Това нямаше да промени съотношението на силите. Въобще не оправдавам нито бившия съдебен съвет, нито съм симпатизант на господин Цацаров, главния прокурор, или пък на другите там от тройката големи, както ги наричат. Просто казвам фактите какви са. Същата е сега драмата, която направиха с избор на председател на Върховния административен съд. Тръжкаха се, плескаха се, ходиха, заиграха се с господин президента Румен Радев да върне избора. И какво стана? Ама нали искаха съдийско самоуправление? Искаха съдаба самоуправление. Какво стана? В резултат на съдийско самоуправление, общо събрание на съдиите от вас излъче с по-голямо мнозинство господин Чолаков като кандидат. Номинира господин Чолаков за кандидат. Значи първо го номинира, второ го избраха с 20 гласа. Повтарям, с 20. И в първия случай стария Висш съдебен съвет, и във втория случай новия Висш съдебен съвет. Новоизбраните, включително те от магистратските квоти, които бяха избрани. И същите тия хора са големи демократи иначе. Обаче са демократи, когато изборите, то изборния резултат им изнася. Без значение дали е политически, дали е за избор на някой от тримата големи или за магистрати. Ао, било манипулирано. Кое бе, другарки и другари? Кое? Това, което е манипулирано, е Спас от Кучеринов. Той е манипулиран, той доказа колко ви е капацитета. Това е манипулирано. Другото... Те ти блока Спасов ден. Не, Седиметров ден, да. Добре, съдемата вас. Напредна не времето, но аз все пак си мисля, че е хубаво да кажем... Айде, закона за концесиите ще го прескочим. Бях предвидел да ви питам за него. Или, ако искате, с 2-3 изречения. С едно изречение ви казвам, тъй като закона за концесиите не е довършен. Смисъл, започнахме да го гледаме на второто четене, но не е довършен второто четене в правна комисия. По отношение на така болезнения въпрос за сроковете, при последното гласуване се промени концепцията по отношение на сроковете за концесия, като се определи
максимален крайен срок от 35 години, който може да бъде удължаван с не повече от една трета при определени обстоятелства. Това съвсем телеграфно по отношение на закона за концесиите, големия спор за сроковите. Това е важно, защото отпада на практика възможност за вечната концесия, която... Аз бих започнал да споря с вас, но нямам и време. Ако искате, ако ме поканите, като прием закона и окончателно стане ясно коя концепция приема, защото приехме това, но не знам залата какво ще одобри в крайна сметка, да говорим отново и ще ви кажа пък, нали, предимствата на другата, на двете концепции. Няма да съглася с вас за вечната концесия, но си оставям правото... Не, аз просто го задавам като въпрос, не изказвам ли не? Оставям си правото, ако ме поканите следващ път да говорим специално закон за концесиите, да говорим повече. Ако още един път кажете, ако ме поканите, няма да ви кане 3 месеца подред. Не, шегувам се. Разбира се, че винаги, да, особено по въпроса, свързани с законодателството, сте добре дошъл. Притеснителното, което със съжаление казвам, че при правна комисия, беше специален ред за концесиите за морски плажове. Тема, която ви е близка на вас, предполагам, и на мен ми е близка, като избран от Бургаски избирателен район. Хайде, приемете го този закон и тогава ще поканя и вас, а може би и други ваши колеги да направим дискусията. Не е лошо да поканите и господин Симеонов, който е също много навътре с темата, или пък, нали, човек, който, т.е. негов съветник, който е отговаря за този ресор, и ще разискам и ще научите много интересни неща по тази тема. Само загатвам, че за съжаление... Тревожно интересни ли? Тревожно интересни, защото това, което прие правна комисия, не е добре по отношение на публичността и прозрачността на концесионните процедури за отдаване на морски плажа. Добре. Запазвам си наистина правото да ви поканя и вас. И аз, господин Симеонов, ще го каня, но може би съветника му точно във връзка с туризма, с което и двамата познаваме много добре. Наистина е в част човека доста. Ще направим едно предаване още следващата седмица, ако е възможно. Сега обаче ще включим зрители. Виждам, че започнаха да звънят вече, но мисля, ще поне минутка-две да отделите на кратичко за промените, които предлагате да се случат в административно-процесуалния кодекс. Най-вече това, което е свързано с принципа на мълчаливото съгласие. В вторник е насочено заседание на работна група на Комисия по правни въпроси, която да гледа промените в административно-процесуалния кодекс, включително и въвеждането на принципа на мълчаливото съгласие или по-скоро даването на обща уредба. Това, което предвижда законопроекта в момента, е да се прокламира този принцип в административно-процесуалния кодекс, като в специалните закони да бъде конкретно уреден във всеки един закон след прецизен анализ въвеждането на този принцип, като е описан и кратък механизъм за това по какъв начин ще се удостоверява мълчаливия отказ, едно, нали, от основните предизвикателства пред една такава промяна. Ние, разбира се, го защитаваме от НФСБ и от Обединени патриоти, коалицията, в която участваме заедно с ВМРО Атака, този принцип за въвеждане на мълчаливо съгласие и в предходния мандат на Народното събрание, и в този. И се радвам, че този път не само мина на първо четене, но сме на път да го приемем и на второ четене. И това е част, както казахте, от правителствената програма на коалиционното правителство на ГЕРБ и Обединени патриоти, но е част отдавна и от програмата на НФСБ, която стана и основа на програмата на Обединени патриоти за изборите. Да не стане като миналия парламент. Много хубаво предложение, ще го въведем непременно, но не може сега времето. Аз вярвам, че това няма да се случи. Всички индикации са на лице, че този път ще имаме промяна в посока на приемане на принцип на мълчаливото съгласие като такъв, като философия, и въвеждане на този принцип в специалните закони вече поетапно и съобразно, пак казвам, специален анализ за всеки един от тях, тъй като действително трябва да се преценява много внимателно въвеждането на този принцип във всеки един отделен закон, където имаме такива административни процедури. Да, да. Материята наистина не е толкова проста, колкото изглежда на пръв поглед. Но аз пак казвам, ако това стане, ще бъде много голям пробив въобще в работата на администрацията в България. Да не говорим, че ликвидиране на една немалка част от предпоставките за корупция
въвеждането на принципа на мълчаливото съгласие. Заедно с електронното управление и така нататък, и така нататък. Сега, колеги, изписахте вече телефоните. Благодаря ви. Ще навлезе малко в времето за втората част на предаването. А аз ви казвам, че тук вече в студиото, но все още не пред камерите, вече е господин Николай Александров, с който ще говорим във втората част на предаването. Казах ви, депутат от Обединени патриоти от Атака, заместник-председател на Комисията по бюджет и финанси на Народното събрание, член на Комисията по териториално самоуправление. С него ще се говорим за икономика, за финанси, за бюджет. Това обаче след малко все пак да уважим и нашите зрители за няколко минути. Имате ли сте, имате химикал? Да, спада се. Ами, първият зрител, знаете правилата, уважаеми зрители. Казвате кой сте, откъде се обаждате, задавате въпрос към гостите. Добър вечер, Иванов съм от Дупница. Това, от което се нуждае България, не е никаква съдебна реформа и никакъв нов закон за борба с корупцията. И има нужда крещящо от едно цунами, като това в Фукушима, което да измете цялата тая престъпна, корумпирана до мозъка на костите си, гербаджийска мръсотия, която се настанила по високите етажи на съдебната и държавната власт. Благодаря ви. Благодаря много за вашето мнение. Аз да ви кажа, съм съгласен, че трябва да има такова цунами. Цунамито се прави на избори обаче. Ако си седите вкъщи и се натискате парцалите на избори, ходите за гъби или пък обяснявате как няма смисъл да се гласува. Така отговаряме на следващия, който ще реши да ме попита, ама защо пенсиите не станаха 300 лева? Ами, стойте си вкъщи, гласувайте за разни измишлетини и после питайте. Добър вечер. Добър вечер, аз се казвам Георги Иванов Нецов. Живея в София на 56-та улица, ти Иван Рилски. Е, сега, Иван, чак до толкова няма нужда. Няма проблеми и мога да ти кажа егенето на си... А, не, егенето на дете, ще ни губят по закона защита на лични данни. Да го казвам, но искам да попитам вашият събеседник, даже после поздравете Николай Александър, той ме познава. Значи става въпрос, разкрил съм една схема за кражба на вода в село Сърдио, имам къща тука, и от тази инкасаторката за вода с фалшиви бележки събира от възрастните хора пари с фарчащи бележки. И аз понеже изпълних моя граждански дълг, защитих цялото село, съм го защитил с стената без ни, безкорисно и самосъден от прокуратурата в един пилин. Това са една мафия. Та тази същата, която е инкасаторката, беше станала и кметица на село Макоцево, това е община Горна Малина. Понеже има ли там някаква съдийка или прокурорка във Висшия съдебен съвет ли къде е била, и мен ме осъдиха да плата на този престъпник. След това питам, аз вода делото, защото бях осъден от един пенсионер съд. Вода делото. За какво бяхте осъден обаче? В градски съд. За какво бяхте осъден? По какво обвинение? Подбително като куче ме водят и съм осъден да плата на престъпниците. Това ли е прокуратурата? Това ли е полицията тук и ми обраха къща, заразбиха ми апартамента, идва полицай и се гаври с мене. Ще ми отговорите ли на въпроса? Ни на Цацаров, ни на Мацаров, ни на тая новата, ни на... Добре, благодаря ви, няма да ми отговорите на въпроса. И все пак, какво да кажем на нашия зрител? Той твърди, че там вследствие на такива сговор е осъден. Аз не разбрах за какво, може би да я знам за клевета, али за... Аз винаги в такива случаи препоръчвам на гражданите да се обърнат към адвокат. Тъй като действително уважаемия господин Иванов от София не изложи конкретно за това за какво точно е осъден. Разбрах, че е констатирал вероятно нарушение или престъпление по отношение на кражба на вода, че е сезирал прокуратурата и оттам так, че е осъден. Но не можах да разбера за какво е осъден. Аз съм можах, питал го 3-4 пъти, както да е. Значи, В такива случаи най-добре е да се обърне към адвокат с всички документи, да направи копия от тях. И ако смятате, че има нарушение от страна на органите на досъдебното производство... Има достатъчно възможности и в наказателно-процесуалния кодекс, и в гражданско-процесуалния кодекс, и в закон за отговорност на държавата, общините са вреди. Аз дори съм съгласен допълнително да ви съдействам чрез народни представители, знаете, че ги познавам, не само от нашата парламентарна... Да, от Обединени патриоти, нашата парламентарна група, но и други, да задвижат по съответния ред. Те не могат да го решат това нещо. Ама конкретно, с документи, с факти. Така иначе няма как да стане. Хайде, следващия зрител. Още 2-3 зрители ще пуснем, защото наистина влизаме във втората част. Добър вечер. Здравейте.
казвам се Ваню Нинков, от Боженци и Габровско. Слушаме, няма господин да говорим за паркинга вече, господин Иванов, въпреки че вие ми помогнахте, точно телевизия СКАТ помогна и господин Симеонов. Сега радвам се, че помогнах. Въпрос. За да. Паркинга вече всичко е, вече прокурори, тук прав е гражданин, на който преди мен е каза, като те нарочат, мене ми искаха 3 години затвор, че съм отрязал 4 колчета по 5 на 5 сантиметра и което са го изградили в моето място сметосъбиране. 3 години затвор ми искаха. Но въпросът е решен сега пак след нашата намеса. Благодаря. Давайте конкретно по темата. Въпроса, да. След като свършиха там закани и откраднаха каравана и неща, ми даде полицията, ми даде един протокол. Протокол, уведомява ми за пострадало престъпление по той. Какво да правя аз с този протокол? Има ли нещо представа за да, някакви пари имам до 10 000 лева? Да, имам. Чакайте представа. Чакайте малко, господин Мита, да ви отговори. Да? Имам представа. Има един фонд за обезщетяване на пострадалите от престъпления. Уредбата, доколкото се спомням, беше в наказателно-процесуалния кодекс, да не бъркам тук. И тук би го посъветвал също, или да го изпрати, да ни изпрати протокола, нали, да, съответно, за да можем да му дадем съвет на зрителя, на господин Ников от Боженци, или да се обърне към адвокат, който да изготви, в случая се изготвя едно искане, като пострадал от престъпление, да получи обезщетение. И ако става въпрос наистина за защити за 10 000 лева, наистина намерете се адвокат за една скромна част от тази сума. Има такъв фонд, ще, да. Има фонд, само, който изплаща. Само за секунда да ви кажа, аз на 31-ви във вторник ще бъда в София при господин Йовет, специално с целите всички документи. Мога да го донеса с мен и къде да го, и къде, и къде да го оставя. Или като дойда в София да ви са. В офиса на НФСБ може да го остави. В офиса на НФСБ, да, добре. НФСБ, който е на площад Левски. Добре, благодаря ви. Сега, конкретен случай е този, но радвам се, че сте помогнали в този случай. Това е зрителя, няколко пъти се обаждаше в миналото за този, аз ще го кажа, прословут паркинг, ама там наистина се оказа, че го мачкат и му нарушават правата, нали? Някакви са му забравили се местни. Добър вечер, вие сте последния зрител за първата добър част. Добър вечер, господин Иванов, Николай Панов от София, се обаждам. Слушаме, господин Панов. Първо ще кажа две думи, че аз съм може би не от малкото, които са така, не са ощетени все още от правосъдната система, но имам една молба към вас, както и към вашия прекрасен гост, когото уважавам много. Какво става в Народното събрание, ще бъде ли разгледан въпросът с лихвоточките? Добре, благодаря и аз много. То може би и втория гост след това трябва да говори по въпроса. Пак казвам, Николай Александров, народен представител, Обединение патриоти, Атака, заместник-председател на Комисията по бюджет и финанси, член на Комисията по ТСО. Но сега отговаря Християн Митев, заместник-председател на Правната комисия. Телеграфен стил, внесен е законопроект и от мен, и от още двама колеги от Обединение патриоти, за решаване на този въпрос, за удължаване на сроковете, по които може да се кандидатства за изплащане на лихвоточките от една страна, от друга страна се предвижда и увеличаване, по-точно регламентиране на конкретна сума в бюджета, така че това изплащане да не продължава безкрайно във времето, да бъде с много по-бързи темпове, тъй като в момента се изплащат лихвоточки няколко години назад. Процедурите са, за съжаление, прекалено бавни. Надявам се най-скоро време този закон да бъде разгледан от ресорните комисии. Правна и бюджетна. Добре, благодаря. Виждам, че продължават да звънят телефоните, но и без това навлязахме вече 8 минути във времето на втория гост, за което моля да ме извини. Ще имате възможност към него да отправите въпроси, само след малко. Сега правим кратко прекъсване. Благодаря на господин Християн Митев за участието. Няма на мое последното участие. Обещахме още следващата или последващата седмица отново да гостува, като основната ни тема ще бъде закона за концесиите и там някои особености около плажните концесии. Кратко прекъсване и продължаваме с втория гост, народния представител Николай Александров.